комбинации. Искам обаче да ви обърна внимание на наистина важната новина, от която се потопяват българските. И аз имам чувство, че тук ни занимават глупости в България, за да коментираме важните новини. Коя е важната новина за вас? За мен важната новина е, че вчера Европейския съюз обяви, че поема към военно-временен курс на икономиката, което е една стъпка преди обявяване на война. Тоест, нека българите добре си мислят за какво им говорят и кое е важно. Аз така реагирам и ме виждате, че реагирам, защото не ми се иска да мисля, че сме пред война и пред военни действия. Не го ли чухте за курс към военно време на икономика? Чул го, но това вероятно е с оглед и последиците от войната в Украина. Тоест да не всяваме веднага паниката, че Европа се готви за война и влизаме до година. Когато икономиката се приема военно временен курс, това е подготовка точно за война и за нищо друго. Не значи, че ще има война. Да, но това искам да подчертая. Не, че ще има. Да. Може да кажем има ли няма, когато избухне, не дай си Боже. И хайде сега така, да ви върна обаче пак тук. Можем да направим и връзката. Важно ли е България да има правителство в тази ситуация тогава? Според мен външната обстановка в момента е единствено решаваща. Нашите радини вълнения в България са без всякакво значение на международния терен. Нещата не се решават в България. За щастие или за нещастие. Така че гледайте какво става навън. Госпожо Обрашева, кажете, може да продължите по повод на важната новина за професор Константинов, но да отговорите за това, вие виждате ли така успешен трети мандат през ДПС, например. Безспорно, това обявление и всичко, което се случва в Европа, е много важно. Съгласна съм си с вас обаче, че така, нека разберем какво означава това, защото много хора ще си представят как веднага се вдигат войски и отиват на фронта, което не мисля, че е това, което ще се случи и това, което европейското решение като начало има предвид. А като се върна малко към отново това, без никакви илюзии, какво е значението на една малка държава и конкретно България в случващото се и без изобщо да подценяваме международния фактор, какъвто и да е той. Все пак ми се иска да кажа, че в цялата тая криза, която беше забъркана наистина във вторник с по-голямото участие на ГЕРБ, нека да признаем техните действия, бидейки в предизборна установка, все пак има фактора и за кризата, това, което ще си помислят и избирателите. Никой няма съмнение, че е хубаво или е добре да има някаква форма на правителство, по редица причини, които не е нужно да изреждаме. Самите политически играчи твърдят, че все още могат да се разберат и имат интерес, между другото, да има правителство. Но нека за миг да помислим, че ако ще отидем на избори, пак ще се изправят различните обществени групи, които са също поляризирани да гласуват. И това, което ще направят политиците за разрешаване на кризата, има значение и за тяхната подкрепа. Казвате ли като социолог, че ако отидем сега на избори и на предсрочен парламентарен вот, ще получим още от същото? Тоест, като конфигурации, възможно няма да е нещо по-различно. Ами ако се върна малко на това, което се случи във вторник, сега ние, между другото, наблюдаваме обрати, срокове, ултиматуми, заявления, но аз мисля, че в момента е криза, а не просто поредното спречкване с поредния крайен срок. Поради тезите на двете страни, ако се вгледаме за минута, значи ППДБ заявиха, че причината за кризата е тяхната невъзможност да гарантират, че нещо ще се случи от гледна точка на реформи. Тази част от техните избиратели, които ги подкрепят, настояват и държат на това. От страната на ГЕРБ, разбира се, няма как да бъде отминат факта, че те бяха етикетирани със своето европейско лице като мафия. Така че конфликтът е много сериозен. Има част от привържениците на двете партии, които всъщност подкрепят втвърдяването на тона, нека да кажа така, и се мобилизират. И това се видя и в предишни ситуации. Така че няма да е лесно, особено за ППДБ, но и за ГЕРБ също, просто да преминат към следващите преговори, без да получат така недоумението и отблъскването на своите избиратели. Сега, професоре, кажете ми вие, взимам повод от думите на госпожа Абрашева, за този конфликт толкова ли е сериозен, толкова ли е непреодолим?
Денков каза нещо, което на мен ми направи силно впечатление преди малко, е, че Кирил Петков търсил контакт с Борисов, ама Борисов, извинявайте, че се смея, ама то вече ние се занимаваме с личностните взаимоотношения на лидерите, а не с правенето на политика от тяхна страна. Борисов се бил скрил, цитирам Денков. Вчера пък от едни политически пиари в Фейсбук така бяха споделени снимки на Кирил Петков на едно диванче в парламента, и за което се твърди, че стоял пред вратата на Борисов. Не знам дали е така и не знам дали това е кабинетът на Борисов и на ГЕРБ. Значи, вижте. Но какво е това нещо? Това ли е политиката това, в България? Това, което наблюдаваме, една разбунтувала се детска градина. Малко, и отстрани стоят едни възпитатели, които не знаят сега веднага ли да ги нашамарат и да им говорят колко е хубаво да живеят. Сега възпитателите, ние избирателите ли сме? Не, не сме само ние. Има и други по-сериозни възпитатели. Аха. И тук само искам да съм... Но сме съвсем, и ние, надявам. Да, и ние сме. Аз по-скоро визуализирах всички нас като избиратели. Така, искам съвсем малко да се върна назад. България не е малка държава. България е средна държава по всички параметри. И като население, и като територия. Средна европейска държава. И второ, във военно отношение, тя е смешна, разбира се, защото армия нямаме. Но като военна индустрия сме на едно от първите места в Европа, особено в областта на производство на боеприпаси. Така че значението на България е огромно в тая война, която се води и която предстои да се разшири. И освен това, колкото и да е цинично, България има сметка от това, чисто икономически. В България влизат огромни средства, много милиарди, от производството на снаряди главно, което ние много го можем. Това, разбира се, не трябва да е основание да не търсим мира, но това е, което се случва. Така че, ако трябва да има правителство, ще има, но не сме ние, които ще го преценим. И мен това какво ще случи с разните партии, изобщо не ме вълнува. Значи, техните лидери се държат недостойни. Абсолютно всички. Аз не виждам един, който да може да вече да поиска наистина доверието на народа с открито лице, с честни послания и така нататък. Тези хора, според мен, се дискредитираха окончателно. Проблемът е, че няма с кого да ги заменим. Госпожо Абрашева, защо се стигна до този провал на преговорите? Заради тази детска градина, която обрисува едно политическо его и непреглътнати лични взаимоотношения? Аз съм или напълно, нещо конкретно, министерски пост? Напълно съгласна с професор Константинов с примера за детската градина и така. Апропо, ако наистина сме толкова важни, значи има повече възпитатели и това може би е оптимизъм. Но след като сме така... Нещо, професор, си спокойно. Искам да кажа следното. Много ми се иска да опитаме. Ние твърде много се вглеждаме. Няма как. Всичките тези обрати отношения, тонове, знаци, символи, да. Така. Може би е по... Както се казва, по-просто и по-базисно. До конфликт се стигна, защото едната страна не желае да се ангажира, ГЕРБ, с подписването на това, което другата страна желае като... както щете, процедура, пътна карта, каквото и да било, за довършване на реформи, които са важни за нея. Според мен това е причината. Те твърдят, че това е причината, значи нека да повярваме, че това е причината. А има ли мисъл според вас, защото и такава сюжетна линия се прокара, че и двете страни комуникират и говорят по начин, по който някак да не изглежда, че искат да има правителство, а точно обратното, да изглежда, вижте, че искат да отидем на избори, обаче не, вижте, виновният не да е другия. Не го вярвам. 9 месеца седят и говорят един срещу друг и същото време управляват заедно и изведнъж се оказва, че те никога, ма по никакъв начин не си искат. Това е една безкрайна спирала на гадаене, който... Добре, защо тогава се разказва, че в момента Борисов не иска да се среща с никого, те не се обаждат, те им изпращат SMS и правят опити да се срещнат с тях, ама не се виждат, не установяват контакт. А същевременно от ГЕРБ казват, те са на ход на един вид. Господин Борисов е казал, искаме извинение и отхвърляне на Асен Василев. Другата страна е казала, не вярваме на госпожа Габриел като премиер и смятаме, че трябва да бъде подписано споразумение. Доколкото нито едно от тези двете неща не се е случило или не е коментирано, оттам нататък кой кого е търсил по телефона и как го е търсил и на какво диванче е седял. И как изобщо преговорите са текли? Къде са били спорните точки? Също да ви кажа, че не е много сигурно. Аз предпочитам да вярвам на това, което двете страни съобщиха, че са спорните точки. От там нататък, как точно извинявайте, колко пъти трябва да прослушаме всеки участник с неговата политически ненеутрална версия. То дори е безинтересно вече, извинявам. Както казах вчера, преразказите са няколко и не е ясно кой преразказ е автентичния. Не е нужно да го слушаме. Във всеки преразказ лоша е другата страна. Защо трябва да знам детайлите, поради които някой може да ми опише отново, защо е лоша другата страна. Говорителя, виновника е ясен. Разбира се. Да. Това е конфликта според мен. Има ли начин да се вземе този завой?
Думата завой беше употребена точно след среднощните брифинги. Сега ние можем да направим завой. Всичко зависи от диалога между тях. Дали ще направят крачка назад. Завой или катастрофа предсрочни избори? Аз лично, за себе си, а и за хората, които уважавам в момент, знам едно нещо със сигурност. Ние ще повярваме на този български политик, не го знам кой е, който сутрин каже А, на обед каже А и вечерта каже А. А на този, който сутрин каже А, на обед Б, а вечерта В, категорично не вярвам. Особено, ако го е направил повече от един път. И аз препоръчам на всички българи, които ни гледат и слушат, това да бъде техния критерий. Вижте кой не ви лъже. И ако неговите възгледи съответстват на вашите, гласувайте за него. Избори. 2-1. Възможни ли са, професора? Гледам към вас. След това ще дам думата и на госпожа Абрашева. Възможно ли е също така? Пък избори, първо европейски, малко по-късно, в началото на юли, предсрочни парламентарни. Значи, първо, вчера коментираме. Възможно е всичко, което не противоречи на законите на физиката. Значи, тия неща са теоретично възможни. Избори 2-1, разбира се, са възможни, макар и малко вероятни. Тяхната подготовка трябва да започне на 9 април най-късно. А два избора, едно след друго, са практически невъзможни. Това е вече такава титанична глупост, че мисля, че даже българските тоест, политици... Тоест, ако има, трябва да е 2-1 според вас? Значи, ако има предсрочни парламентарни избори, ще бъдат на 9 юни, 2-1. Аз лично се надявам, че това няма да е така. Добре. И между прочим, българите все повече вярват, че ще има избори. Аз лично се надявам това да не стане. Говоря за предсрочни парламентарни. Госпожа Абрашева, по отношение на изборите? Значи, без никакво съмнение, никой не иска избори от хората. Всички данни го показват. Без никакво съмнение, самите партии са наясно, реалистично, че какъвто и да е резултат от тези избори, така няма как да падат радикално други партии в радикално други съотношения, макар че, вероятно, разлики в съотношенията ще има. Така че има всеобщ интерес, включително и от гледна точка на обстановката в Европа, еврозоната и така нататък, избори да не се случат. Дали обаче това ще се реализира, не мисля, че някой от нас може да каже на фона на това, което се случва, защото наистина продължавам да смятам, че в момента кризата е сериозна и конфликта е сериозен и той е съдържателен. Сега, как международният фактор ще подейства в посока на разрешаването му, аз лично не знам. Ако се върна на партията, отвъд цялата тази, това, което виждаме на повърхността, всичко според мен зависи от това как всеки един от двамата партньори някакси ще си отговори на въпроса. Не за изборите сега и за това правителство. Вижда ли себе си в следващите няколко месеца и година да управлява без другата страна, взимайки предвид международния фактор и това, което се случва в страната и това, което има да се прави, включително и, да кажем, европарите. Ако си отговорят на този въпрос положително, оттам нататък как ще бъде, с кой мандат и какво ще се гласува и какви финтове ще бъдат правени, ще бъде любопитно, няма да е най-важното. Аз самата нямам отговор на този въпрос. Виждам нетърпение от ГЕРБ. То, между другото, се случи за пръв път на местните избори. Помните там ония екшен с имаме машинно, нямаме машинно гласуване. Виждам едно нетърпение. Нямаме нужда повече от това да бъдем заедно с ППДБ. ППДБ не могат да проявят нетърпение в случая, но те също казват, достигнахме предела на своето доверие, че има смисъл нещо да правим заедно. Какъв отговор ще дадат двете страни, ние не можем да знаем. Очевидно е, че има, отново има пореден крайен срок, днеска е седмия ден, пък утре е осмия ден. Да, само да кажа тук, между другото, в този контекст, че не са вкарали в дневния ред на депутатите точката за гласуване на номинацията на Мария Габриел като министър-председател, респективно и кабинета. Аз доколкото знам, тук професор Константинов вероятно ще ме коригира, ако не съм права, но аз доколкото знам, след като вече е издаден указа на президента с мандата на госпожа Габриел като премиер, оттам нататък няма всъщност мисля фиксиран срок, кога парламента да го гласува. Срок няма. Срок няма, да. Така че теоретично няма никаква нужда това да е днес, в понеделник или другия петък. Да, мисълта ми е, че ако ГЕРБ искаха да форсират събитията, вероятно щяха да вкарат за гласуване по предложение. Те се опитват да форсират събитията с 6 поредни еднодневни срока в последните 10 дни. Може би сега, ако нещо друго се направи, по-ще е полезно. В контекста на разменените реплики имам
предвид, че може би изчакват още малко. Липсата на този ход би означавало, вероятно, че изчакват да видят дали ще подновят разговорите. Или поне на мен така ми изглежда. Винаги, когато стигаме до някакви така още взето логически изводи от наличната информация, има нещо друго. Не трябва да подценяваме човешката глупост, която е титанична и се проявява по най-неочакван начин и на най-неочаквани места. Къде виждате човешката глупост, професора сега? 1914 година цяла Европа се управлява от членове на едно семейство. Всички са потомци на Виктория. Така. Внуци, правнуци и не знам си какво. И първи братовчеди включително. Няма никакво основание тия братски приятелски империи, които си преодоляли масрафа в Европа, да се сбият и да се унищожат. Те точно това направиха. Загина Австро-Унгарската империя, загина Руската империя, загина Турската империя, загина Германската империя. Четири империи се самоубиха поради своята очевидно вродена глупост. Тоест казвате, че това може да го видим и сега. Тъй като това е човешка глупост, се опасявам, че никога няма да избягаме от сянката на човешката глупост. Тя просто стои като един черен лебед над нас. Добре, понеже сме към финала на нашия разговор, мен ми е изключително приятен този разговор, надявам се за нашите зрители. Има усмивка, има и сериозност, разбира се, но това вече друго не е това, което се случи. Не знам как да не се засмеем. Какво ни остава? Но не е смешно в интерес на истината, защото наистина можем да стигнем до избори, така както по аналогия от 1914 година професор Константинов направи тази аналогия за империите. Госпожо Абрашева, финалните ви думи, но в посока на прогнозата е тук. Сега вече финално да хвърлим един боб и да видим какво ще ни покаже той. Аз не мисля, че някой може да направи прогноза. Мисля, от това, което виждам и чувам, всички изказват надежди, предположения, какво би било възможно да се случи. Сега очевидно е, че това, което отново да кажа, ми се струва различно. Конфликтът е по-различен от друг път. Каквото и да бъде намерено като решение, то някакси ще бъде с малко по-голямо значение като по-трайно решение. Независимо то дали е пълен разрив, избори и отново говорят същите политически сили, или е някакъв опит да продължат заедно още известно време, за да правят нещо заедно, защото наистина на мен е трудно да си представя евроатлантическо мнозинство, в което не участва една от двете сили. Добре, професоре. Аз лично смятам, че предсрочни избори няма да има, но това какво чудовищно правителство ни очаква, не мога да правя прогнози, очевидно ще бъде някакъв монстър, невъзможен, но това е. А нека да е ясно, че ние, като народ, това сме си избрали. Нашите депутати са еманация на българския дух и на българската воля в момента. Това не е 44-та година, когато съветските танкове влязоха в България и ни смачкаха. Този път ние си ги избрахме сами. Благодаря ви много за този разговор още веднъж. За мен беше удоволствие. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме да следим политическия терен. Народното събрание, дискусиите там, дневния ред на депутатите. Никой не говори от лидерите в кулуарите днес. Умишлено очевидно се пази мълчание. Ще си говорим обаче и за нещо чисто потребителски, което вълнува абсолютно всеки един от нас. След удари на руски рафинерии, цените на суровия петрол достигнаха 5-месечен връх. За ефекта върху пазара и отражението на бензиновите колонки очаквам Андрей Делчев, изпълнителен директор на Българската петролна и газова асоциация, веднага след рекламата.